Герман. Нагласихме Гармина. Ще качваме след малко колелото и тръгваме към Стара Загора. Не Беки, която ми помага да свърша работа, която не съм свършил при състезанието. Ани, кажи здрасти! Няма карта. Няма карта, добре. Успех, Стаси! Успех, тати! Да ги изядеш всичките. Ани, искаш да изям тебе? Опа! Съотборника звъни. Добре, и аз час и... Сигурно час и 40, час 50. Да. Айде, кажи нещо брат на влога, защото си във влога в момента. Какво? Във влога си в момента трябва да кажеш нещо. Дали бе? Да, Срамувам се. срамува се. Айде. Ай. Айде, байкара. Подготвя се за това да откри сезона. Майстора, тук е тази камерка с парекото си. Да. Ай, тръгвам. Чао. Се чуем после. Стара Загора, идваме. Пристигнахме в Стара Загора. Чакаме Варо сега да дойде да помогне с багажа. Чакай, ще покажа колелото. Опа! Там съм спрял колата. Аз го викам да дойде да ми помогне. Той идва с колелото. Нека си го сглоби докъде. Аре! Значи... Сега не знам как ще донесем един куфар и 2 колела от там. Ти влезе ли в апартамента? Добре, ще има време. Ще има място. Ще поживеем, а? Ай, сваляме. Мале. Тук нямаше да мога да се кача. Отиваме малко да повъртим. Краката да ги активираме. О, he's so fast! Отиваме да активираме краката малко. Гледайте пътя отгоре. Много добре, мая. Брат, елементарно. Зона 1 съм даже още. Не мога да съм. Ето къпа. Някакви колеги идват. Хапнахме бургерчета за 5 евро, бяха много добре, а? Public speaking, ден 90. Да, набавим занимава много. И сега ще видите... Вижте за какво става на въпрос. До кар полудваме. И протеин лодваме. Да, 55 грама. да се възстанови. Но какво по-хубаво от Outdoor Boys? Малко да успокои преди състезанието. Между другото не съм показал. Ето гледайте къде сме прибрали колелетата в хола. Владаш с колелетата. Да. Много интересна къщичка на партера на сграда. Един човек ще спи тук на дивана. Горе са направили някаква постройка и да се качат. Стълбите има легло. И за сега препоръчваме добре. Това е на центъра тук в Стара Загора. И лафим малко, лягаме да спим и утре ги убиваме.
Само да кажа, че в момента гледаме как Люк от Outdoor Boys маха главата на огромен тюлен. Да ти е сладко. Владо обаче продължава да яде, човек. Значи той има мечта, човека, да вземе главата на... Вижте за какво става на въпрос. Прича на Тос от Breaking Bad. Той е шок подготвен с костюм, с всичко. Иска да се окичи от тях и явно това е законно. Но Владо продължава да яде. Това е нещо, което просто е много интересно. Добро утро! Добро утро, колеги. Владо, готов ли си? Можеш поне да ме разплаща. И срам. За пинго. Червена точка, червена точка. Спахме добре. Колетата готови. Багажа почти готов. Пиеме кафенцата и отиваме да намерим стаята, защото вчера почти до никъде не стигнахме. Тоест, видяхме, че сме били почти там, ама не отидохме. То беше късно, най-вероятно хората ги няма. И така, сега ще напомпаме гумите. Слагаме последните части на колетата. Тук има за винта, аз сложа другото шише с другия държач. И отиваме да се забавляваме. На Бад Владо не му дават регистрацията. Брат, ще почна без номер. Ще ги убия. Защото две така иначе вече сме... Тук сме на старта. Чакай се да вържим обуш. Аз взех регистрация, стоите и сега трябва да я окича. Намери си помпа. И обаче помпичка с барометър трябва да намерим, защото работата не е добре. Напомпаме малко гумите. Три, две, едно, старт! Желаем успех на всички състезатели. Желаем ви да се прехвърлите със себе си и с най-добрите по трасето. Да се завърнете така от смисълта, както сте на старта. И нека най-добрите победят. Успех на всички състезатели отново. Погледай река. Айде първо спускане. Тук само минавам дясно. Айде. Вече сме на последните изкачвания. След това ни остана едно малко още. После на брутално спускане. Така че дадем всичката газ до финала. Тигаличко състезание, между другото. Доста камъняци и изкачвания, но доста съм бавен. Чаках да съм по-добре. Не знам, може би не съм възстановил както трябва. Но хубавото е, че и нещо, което много се гордея, че не съм се от колелото да бутам, въпреки калта и изкачванията. Това е за първи път. Така че доволен съм. Айде, Влади! Айде, става се добре. Оживя ли, бе? Добре, че не беше кално, между другото. Как е, Луд? Не изядах 3 Брате, ти много добре, бе. Колко добре. Сега се отрепя на последните 6. Его, Варо, завършихме, живи и здрави сме.
О, Да, то е най-важно. Живи и здрави, Кристина пък Кацепидо, ако ме времето не е чува, важно. нека да дойде на Последните шотрото за 6 метра, брат. времеизмерването до Видя ли ни камъни как ще аз съм трепя там, Моля, Кристина много си Кацепидо повярвах. и шатрото за времеизмерване. Добре, виж. отбора е добре, отбора е добре. Идвай да сядаме да ядем банани. Кажете да дойде при нас. Много добре, много добре. Айде, завършихме. Доволен съм, сравнително. Най-доволен съм, че не слязах нито един път от колелото. Цялото си го карах. Доста по-бавно, отколкото ми се искаше, но го карахме. И добре сметнахме водата, стигнахме едно бидонче, даже и ми остана малко, плюс двата гела, един преди това, един по средата. Не съм ме закъсал нито веднъж, което наистина ме кара се чувствам добре, че сме на базова линия, но трябва да тренираме още доста. Его Владо се облича. Владо ще еш да сунка земята няколко пъти. Като първо състезание. Да. Голяма тръпка. Малко бях спешен в началото, после отпуснах над 40 км в час, имах няколко спускания. Добре, виж. Много сповядах. Това е много интересно. Си говорихме с едно друго момче тук, че всички до четвъртия километър пулса Да, много висок. много високи. После изведнъж 10 единици надолу, явно от това, че е първо състезание. Адреналин. Разходената адреналин. Не сме с това. Притеснения. Добре. Аз на 160 не съм го качвал на тези бъде после. Да, наистина пулса беше нисък после. Сега се връщаме към Варна, почваме да тренираме, за да правим още по-добри Утре 7 състезания. сутринта на басейна 4 км. Аеробно възстановяване. Ей, сега ти предлагам да отидем да хапнем нещо и да направим един разбор. Те ще не изгонят, брат. Да, защото ще пътуваме днес за Варна и сега ще няма къде да се изкъпим, ама ще се привлечем преди на колите. Наистина доволно, много доволно. Единственото разочарование е, че няма медали, ама какво да направим? Ето го състезанието. Здравейте, приятели! Днес ще се учим как да мием колело след състезание. Колегата прилага добра техника с близко напръскване. Охо, той мене пръска. Харесва ми. Какво виждам? Измихме колелетата, сега ги качваме на колите. Ето го специалиста, ето го Владо, дозабърсва звяра. Това парцал от 40. Студено му е малко. И сега направо ще ядем или да го разгубя, да го прибера и те да отидем да ядем. Това е въпроса. Ескимоса. Някой ще му отговори или аз да му отговоря? Каква ти е онест реакцията в момента? Онест реакцията. Преглънял съм. Какъв ти резултат да си направил Заслужен бургер. Най-заслужен. заслужен бургер?